Айде, Сашко, ела виж злата. Иго, съгласен, че е лесно. Сега ще има една малко по-трудна, която ми каза един друг брат. Трябва да съм благодарен. Хайде. Давай, Сашко. Кончето. Помисли си хубаво дали това ще е правилният. Помисли си хубаво. На втория ход трябва да си взел дамата вече. Кой не беше? Не беше така. Да видим как беше. О, докъде ще стигнем? До тук ли да го ставам? Още малко. Добре, пак същата ситуация ще взема тук. И какво правим? Печелим дамата. Браво, Сашко, хай награда, Сашко. Сашко, заповядай вълшебно момче. Така, сега отново виждам нещо интересно. Не се блъскайте, казах. Който не вижда, може да приближи без да се блъска. Ще спечели дамата на злата кола. Който излиза нещо ме ръка. Хайде, Никита, тебе какво ще направиш? Какво ще направиш? О, офицера ми! Добре, помисли си хубаво. Дам ти възможност да помислиш хубаво. Офицера ми, не! Аз директно ще избрам. Чак ще ти кажа и не става. Грешка! Не искам да чувам, господине. Тишина. Айде, Джонго, това Айде, Джонго. Те избера. Хайде, Джонго. Сега, забравих да кажа, внимавай, за журито се помисля. Добре. Журито има право и задължително всеки треньор, който мине, да му зададат 3 въпроса. Шах няма се предава. О, Шах ми казва. Какво правя? Това влиза в играта. Те си мислят. Няма премести го да ми какво ще изиграеш. Преместваш тука. Ооо. Втория ход мина. Не да ми взех дамата, въпреки че тя все още ми виси, ще ми я взема тази награда. Но, грешка, отново имаме грешка. Отново имаме грешка. Така, Ян тях, тихо, Ян правите. Сега, обяснявам бавно. Всички, които са прави около масата тук, няма да участват в играта. Ян, какво ще си играеш? Сядайте назад. Добре, аз ще си играя същия ход. Шах, дай царя. Оооо. Отново загубихме дамата. Добре, сега ще покажа една друга задача.